Отбори от Стара Загора и Казанлък участваха в областния етап на ученическите игри по лека атлетика. Учениците изпробваха първи от ремонтираната лекоатлетическа писта. Фирмата се е свършила, която е прави ремонта, се е свършила перфектно работата. С изключително добро качество е направен ремонта и призовавам всички фенове да мислят и за в бъдеще да не правят такива били, защото това е всичко е пари. При момчетата 5 и 7 клас победител отборът на 5-то основно училище Митьо Станев в Стара Загора. При момичетата първо място зае основно училище Мати България Казанлък. При юношите и девойките спечелиха състезателите на природно-математическа гимназия академик Никола Обрешков Казанлък. И зоналният етап ще се проведе в Стара Загора. За съжаление, в Южна България много са малко стадионите, които предлагат такава писта като Старозагорската, и поради тази причина в Стара Загора се провеждат общинско, областно и зоналното първенство, които включват Кърджали, Хасково и Стара Загора областите. И заради това в Стара Загора е предпочитаният град за провеждане на тези състезания от етапа на ученическите игри 2016 година. Той и в миналото е било така, и мисля, че и в бъдеще, докато не се направи някъде другаде по-добра писта от нашата. Зоналният етап ще се състои на 12 или 13 май.